Здравейте, всички, които да гледат това видео. Аз съм Илчи БГ и пред вас е CSGO отново за втори епизод. Вижте, аз съм 7 ранг. Много яко. Добре, как се изхилих, майко, ма... Добре, имам 6 купи. Ето го инвентараме. Имам няколко съндъка. Но ключови ще има по-нататък епизодите. Мисля, че сега да подскаме малко, айде ще подскаме малко военно състезание, че отдавна не съм играл. Скипна клипа, докато... Така... любиме ми мал. Кил. Не го видях това. Добре, но вече хората за трети ранг. Къде? Стига бе. Някакъв рестон. Добре. Не се нервям. Не, стига ли. Да оръжие малко така гадничко. Не. Ооо, как го заклах, ма. Где бе? Поглед, где? Аз не успя да стрелна. Много мало моби. Добре, вижда, че аз не съм много добър. Не, опа. Не. Фък. Добре, сега. Стига е. О, кил, yes. Взех кила. Нищо. Важно е, че сме на пидивица. Маля, тук всичко в кръв коста. Тук е. Тук е бая тежки убийства е ставала. Тук е моя бая тежки убийства. Погледам, чакай. Ще го казах пъти. Добре, айде, маля. Гадост. Много масно. Къде е? Бог, мамо. Опа. Левел 3. Двамата. Аз може би ще да го убия. Стига бе! Как не го видях? Много гадно. Къде? Пак си хакил. Ако тук съм свъртя. Не бе, на едно кръв иде! Нямаше как. Бях на едно кръв. Добре бе. Той вече почва да ме нерви.
Аджи, бе, много ме нерви са тоя. Един кил. Кой направим? Шанс. Аджи, бе. Стига, бе. То ти много гъмте. Той е галюто. Стига, бе! Колко пъти ще му бива той? Мазал на предпоследно място. Ма той ще не се златен. Аджи, бе! Аз тук да чуя кой да целя. Не, бе! 16 на 16. Не мога да търма на 16. Всяко, който направи първи едно убийство. Той е печели, не ме интересува. Аз се върна напред, след място много за кефа така. Само това. What? Аз съм на последно място, не ви такива. Добре, iSafe House. Монстър. Да го знам. Уф! Сейф House победи, безрадното е то, повечето само това избират. Така... не! Радвам се. Айде. Кой ще? Монстър. Добре. Монстър. Абе, знам как се чете, няма значение. Монстъри... Не знам. Сега. Ще се инициализира. Той докато се инициализира и заспа. Се прибера в най-съм на спа. Омага, много съм зле. Се наспа, се прибера в най-съм на спа. Не. Стани утре до как заря. Монстър, гадост. Бил съм на този мап. Не съм запомнил просто името. По-хубаво ще да бъде на Сейф Хаус. Не, добре. Търсим... What? Добре. Сега търсим двойки. Къде? What? И веднага те набират по-скоро. Стига, бе! Айде пак така бъгва. Приятели. Така, ето ни. Бъга спря. Някакъв омагъкшно би бута, бе. Не! Къде, бе? Оф, човек. Така. Не! Как ми закила? Къде, бе? Много ги мразят те. Направят. О, ес. Къде? Добре, по-хуб долу. Горе сме голяма машина. Не, бе! Що вадих ножа?
Аре ти! Човек, колко има до там, бе? Или че хортовица на пето ниво. Аз този мап най-много го мразя. Не знам за вас, приятели, но лично мене този мап много ма дразни. Ай, супер. Направих кил. Суперско. Нищо. Ох. Ой. Кадне, бе. Така. Айде пак. Той път беше кратко. Бре, че почвам са пашота сега. Къде? Къде? Как ме заколи? Аз стоим много се опасях. Добре. Къде? Те пак са били зад мене. И аз не са така отвътре ма цепят. Да отида да ги избия набързо, но по-скоро не. Добре. Аз клавиатурата да не се чува. Но след като не мога намеря никой. Или той вече някъде до 12. Но гледай, той зад не видя, той е зад него. Не иска да го заколя. Добре. Той е някакъв вече на 12 ниво. Стига де! Аз за като не мога да държа. Искам чувания звук. Опа. Добре. Това е 14 ниво. Не всеки път ще играем да компетитив, да знаете.
Просто е за разнообразие. Бре, той няма ли става 17, но да свършим епизода. Добре. Някакъв да стигна на ниво златен нож. Бих. Че пък правя така. Шу. Кома целиш. Мерси мой. Обема. Те тук не спамват. Дима. Така, това беше всичко за този епизод. Надявам да ви харесва. Ако така харесвате, гостете по един омега и се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао, чао!